Лесно раздвижване на всичките стави. Почваме от пръстите на ръцете. Затваряме един по един, стискаме, отваряме и разтягаме. Затваряме, отваряме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Въртим китките. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Разтваряме ръцете. Сега въртим от лактите. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раменете. Въртим назад. 1. Хубав голям кръг. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гърдите навън и навътре. Навън и навътре. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Главата. Кръг надясно. 1, 2, 3, 4, 5. И наобратно. Наляво. 1, 2, 3, 4, 5 и 10. Добре. Свиваме коленете. Краката са успоредни. Опираме се с ръцете върху коленете и движим гръбнака. Вдишваме, отваряме гърдите, поглеждаме нагоре. Издишваме, изгърбваме пъпчето навътре. Вдишай, отвори гърди. Издишай, изгърбваме. Вдишай. Издишай. Вдишай последно. И издишай. Вдигаме се нагоре. Ханша. Въртим в кръг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Събираме краката, опираме ръцете върху коленете, кръг с коленете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдигаме се. Тежестта към левия крак, вдигаме десния и въртим глезена. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наобратно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другия крак. Вдигаме левия и въртим глезена. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наобратно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Сега с левия крак напред, дясното коляно на земята. Натискаме ханша напред, поглеждаме нагоре и назад. Напред. Поглеждаме нагоре. Назад. Напред. Назад. И последно. Назад. Сменяме крака, десния напред, левия отзад, коляното на земята. Натискаме ханша напред и поглеждаме нагоре и назад. Изпъваме десния крак. Напред и назад. Напред, назад и последно. Назад.
Добре, вдигаме се, разтваряме краката, спускаме ханша надолу, свиваме коленете, поглеждаме напред. Вдигаме ханша нагоре, докъдето можем изправяме краката. Надолу, свиваме колене и нагоре. Надолу, нагоре. Още две. Надолу, свиваме колене, нагоре и последно. Нагоре. Вдигаме се бавно и сме готови. Благодаря!